За първи път студентският празник 8 декември ще премине по един по-различен начин. Заради пандемията с коронавируса празнуващите ще трябва да се съобразяват с мерките за сигурност и заповедите на здравния министър. Строг контрол ще упражняват и служителите на областната дирекция на МВР в Шумен. Ще се проверяват автомобили, ще се проверяват лица, водачите ще се проверяват това дали са употребили алкохол или упойващи вещества. Пътниците в автомобилите или други съмнителни лица със съмнително поведение дали не носят в себе си наркотични субстанции. Припомням, че заради заповедта на здравния министър Костадин Ангелов няма да се допускат частни събирания и тържества с присъствие на повече от 15 човека. Независимо дали ще празнуват или ако празнуват, къде празнуват, когато седна зад воланите на автомобилите, да бъдат трезвени и адекватни. Да не си позволява да употребяват алкохол и наркотици, защото това може да коства нечий човешки живот. Телевизия Шумен ви призовава: бъдете отговорни, празнувайте разумно.